Шумен отбеляза 2 юни, денят на Ботев и загиналите за свободата и независимостта на България. Точно в 12 часа на 2 юни сирените в града бяха пуснати в знак на почет към поета-революционер и героите дали живота си за свободата на България. Малко след това на площад Кристал започна тържественият ритуал по поднасяне на венци и цветя пред паметника на загиналите във войните шуменци. В знак на признателност венци и цветя поднесоха управленци, политически партии, неправителствени организации, жители и гости на града. Организатори на честването са Община Шумен и командването на военен гарнизон Шумен.